Над 150 земеделски производители от Южна България се събраха по покана на фирма Bayer на семинар в град Поморие. Те бяха приветствани от Ралица Янакиева, бизнес менеджер на Bayer Crop Science България. Повод за тази първа за 2014 година среща бе представянето на най-новите хитови предложения на компанията. Сред тях се откроиха три нови продукта. През 2014 година считам, че Bayer ще има най-много на брой и най-качествени предложения, защото излязахме с много нови регистрирани продукти в края на 2013. Причината да организираме тази среща беше да дадем повече информация за тези нови продукти от една страна, но от друга страна да дадем и най-правилният им момент на приложение, за да могат земеделците, когато ги използват, да извлекат най-голяма полза от тях. Акцент по време на презентацията беше поставен върху проблемите с заплевеляване при зърнено-житните култури. Новото предложение тук е продукта Boktri Universal, който изключително добре се справя с плевели, които в последните години създават голям проблем. Това са ефемерните плевели Великденче, а също така Върбчови червца, които още рано на пролет колонизират посева и не дават възможност пшеницата да се развива нормално, пшеницата и ячемика. От една страна, от друга страна, азотният тор, който бъде вкаран още рано на пролет, бива изконсумиран от тези плевели. Boktri Universal ще бъде едно изключително добро решение за тях и за рано поникващите плевели. Съветът на специалистите е двукратно третиране с хербицид с цел по-голяма ефективност. Поради тази причина схемата, която дадахме, е Boktri Universal в началото на вегетацията, да се контролират тези ефемери, да се контролира мъртва коприва добре, да се контролира теменушка. В по-късна фаза, вече и в фаза вратенене, дори би могло да се използва секатор, който ще хване абсолютно всичко, което ще поникне по-късно. В това число това е лепка, лайка, слънчоглед, самосевка, технологичен слънчоглед и секатор ще бъде едно много добро решение. Голямата новина на срещата в Поморие е при фунгицидите. Тук фирма Bayer представи два нови продукта пред фермерите – Сфера Макс и Зантара. Зантара ще съдържа биксафен, това ново активно вещество, което до момента няма аналог на българския пазар, плюс тебоконазол и този продукт ще бъде изключително добър за пълния спектър от болести. В това число ще бъде септория, брашна стъмана, ръжда, мрежести петна. Освен изключителното си действие срещу всички болести, в това число и трудните, Зантара има и така нареченият зелен физиологичен ефект, който е много добре изразен както в пшеница, така и в ечемик. Зантара е с различни възможности за приложение, а Сфера Макс е с микрокристална формулация, която повишава ефикасността му. Стана ясно още на презентацията. Препоръчваме Зантара да се използва в два момента. Единият момент при ечемика е в фаза между флагов лист и начално изкласяване, а пък при пшеницата най-добрият вариант за приложение на Зантара, не че той не може да се използва в началото и в средата, е в фаза начален цъфтеж, когато ще контролира абсолютно всичко, плюс фузариум. Разликата между Зантара и Прозаро, което предложихме на пазара преди две години, е това, че ако Прозаро контролира перфектно фузариум, Зантара дава същото ниво на защита от една страна, но от друга страна ни дава и зеления ефект, който може да ни е необходим точно в този период, когато е възможно да има някакви сухове и неблагоприятни климатични условия. Новите продукти предизвикаха интереса на земеделските производители. Йосиф Делгянски от град Раковски залага на утвърдените Секатор, Фалкон и Лаудис, а сега ще изпробва и новите три продукта. При суша, зеленият ефект, който предизвикват някои от продуктите, ще помогнат ние все пак да рекултираме културите, да получим един приличен добив. Аз се радвам, че те са съобразили с трудните условия. Значи, вие знаете, че България е една трудна страна за производство на зърножитни култури. И именно знаеки това нещо, те се заложи на тези продукти. Ние този успех в зърно производство го дължим точно на тези фирми, водещи фирми, които имайки възможност да вкарат ноу-хауто, световното ноу-хау в растителна защита, ние успяваме да се задържим на пазарите и да бъдем конкурентно способни на европейските фермери.
За да отговори на нуждите на земеделските производители, фирма Bayer предлага на фермерите и голямо разнообразие от промопакети, подчерта Ралица Янакиева. Фермерите могат да разчитат и на утвърдените и изпитани продукти на компанията. Агрономът Петър Праматаров от град Карнобат от дълги години разчита на продуктите за опазване на пшеницата. Секатор обхваща почти цялата гама широколисни, пумата, най-маркове, житен хербицид и комбинацията между тях става нещо страшно. И ако добавите и към нея фалкона, ви сте бетон, ви сте готови за рекордни добиви. Специално за фалкона съм много доволен, защото при мен на ситуацията аз гледам профилактиката на растението. Значи, не търся дали имам заболяване вътре в посъл. Аз си правя профилактика с насъвето на хербицидите. Насъм не са щадим, не са скъпим. Насъм и фунгицид, защото най-добрата защита при болестите това е профилактиката.